И днес продължаваме с четенията от моята книга към теб, която е написана специално за вас. Какво е любовта? За всеки човек може би нещо различно е любовта, но какво е тя за мен, ще ви разкажа. Любовта е дишането, без което не мога. Тя е моят свят, моето биещо сърце, моята светлина, моят звук, моите сълзи, моят стон, моята опора, моята разруха, моята кръв във вените, моят път. Когато поемам въздух, той е свързан с нея. Тя ме събужда, тя ме приспива, прави ме толкова слаба и силна. Любов. Когато докосваш сърцето ми, умирам и раждам се. Събуждам се жива да бъда дори и за миг. Ранявам те, раняваш ме и нежно приспиваш ме. С куршуми стреляш директно в мен. Събираш ме, разливаш ме и после отиваш си, като морска вълна, отново връщаш ме все към теб. Моят огън си, моя опора. Чувствам отеха, зовейки твоето име навред. Все по-силна изправям се, дори когато от болка крещя безвик. Ти си причината да бъда и мъртва, и жива. Ти си моето оръжие, моят вътрешен щит. Ти си моят кошмар, моят вътрешен мир. Силна съм, слаба съм, всичко съм. Докато жива съм, обичам те. Защото ти си моят път, моята утеха, моят къмшик. Без теб нищо съм, не мога да дишам, дори и за миг. Обичам те.